Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Радостин Георгиев ни връща отново назад в годините с един въпрос, който касае Гран-при на Великобритания през 1998 година, когато Шумахер като лидер в състезанието влиза в последната обиколка, за да изтърпи своето наказание. В това време Хакинен пресече финала като победител. В крайна сметка успеха отиде при Михаел. Да, спомням си това състезание. То беше изключително драматично, изключително интересен беше неговия финал. Дълго време дори самите организатори на телевизионното предаване всъщност не можеха да се ориентират кой е победител. Оказа се, че Рос Браун използва една много интересна вратичка в правилата, която позволи Михаел да премине през питлейна. Именно в питлейна, в мисленото продължение на финалната линия, да пресече пред Хакинен финалната линия и по този начин да бъде обявен за победител. Мисля, че след това правило, не съм абсолютно така 100% сигурен в последващите събития, мина доста време, в крайна сметка от онези години, бяха нанесени някои корекции, за да не може да се направи повторено подобно финиширане в състезанието, но тогава беше възможно, беше много интересно, разбира се, имаше страшно много спорове, страшно много коментари след състезанието. То беше част от голямата битка между Шумахер и Хакинен през 1998 година. Това е, което мога да кажа. Мисля, че сега в настоящия формат на правилата подобен начин на завършване на преварата не е възможен. Спомням си, че беше въведено правило, което постановяваше, че наказание, което е наложено на даден пилот, тя да бъде изтърпяно в рамките на 3 обиколки. Мисля, че има някаква времева рамка също, която трябва да бъде изследвана. Или както са сега наказанието от 5-10 секунди за сблъсъци като тези, които станаха в последните състезания, те пък трябва да бъдат изтърпяни тогава, когато пилота влезе в бокса, да бъдат добавени към времето му, без в тези 5 секунди пилотите да могат да извършват някакъв тип допълнителна дейност. Механиците също не могат да сменят гумите, така че имаше развитие в тази посока. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.